Здравейте! Както обещах, вземах едно агънце и днеска ще покажа как да го разделим, за да можем после да го изпечем. Закачил съм го на ченгел, а от дядо ми знам един начин, който не знам дали и вие го познавате. Тук отзад се вкарва една тел или шиш, каквото имате. Аз, понеже съм рибар, имам такива поставки за въдици и сега ще ви покажа как да разцепим агнето. Посредством този шиш става по-лесно. Той е като мастарче, водина. Обаче ми дадаха една малка брадвичка. Аз не си вземах от Варна моите. Нищо не, ще се опитам да импровизирам. Малко ми идва лека. Не съм свикнал с леки брадви, свикнал съм с по-тежки. Така, добре. А така. И сега довкарваме шиша. И продължаваме надолу. Както виждате, те са ми оставили бъбричета. Само да кажа, 11 кг е това агънци. И така като гледам по тези косъмчета, било е сиво кафяло. Продължаваме надолу. Само е малко по-сложно, но ще се опитам. Трябва да отрежа. Да ви покажа този нож. Той е нож, дядо ми го донесе от екскурзията от Москва едно време. Той е по-скоро така да се стои вкъщи, не за работа, но не е лош. Като го наточихме, работи идеално. Слагам в тавичката. Тези работи после се слагат в ориза. И дробче има разно, парченца. Хубаво нещо е агнето, да ви кажа. Винаги на 1 май колехме агне. Сега, за съжаление, купуваме готови. Карам още малко шиша. А, той излезе вече, да. Много време той го правеше дядо ми, ама сега се налага вече аз да го правя. А, добре режи, добре. О, има мазлука. Оп. Еха. Е. Не съм оцелил гръбнака. Сега разбрах какво съм направил. Е, нищо, и тъй става. Който не работи, той не греши. Важното е, че ще го изядем. Е, там е пища. Ето е, да ви я покажа. Утре, сега тази вечер, агнето в хладилника да си почини, а утре остава голямата работа. Аз ще да го обърна, тъй че по-лесно е. А така. Еми, не е оригинал, ама това на положение, като съм сгрешил, ще му бера гайлето. Сега се наложи да взема за Гергьов ден още едно агни и тогава трябва да оцеля гръбнака. Казах ви. В другите работи, по-съм специалист, ама агни всеки ден не се купува.
И така трябваше и тук. И тук да се вкараме. И така. И така, ама нищо. И е проблема. Или пък той врата да го оставя цял. Айде врата ще го оставим и цял. И сега тая плешка. От тука ли, дядо? Добре. Да е врата. Добре. Тука така, нали? Да, да, да. А, така. Е, друга е като има майстър да ти показва. Ето. 2,5 кг горе-долу излезе една плешка. Разбрах какво направих. Там ще ни разделя. Ще го отрежа. Не можах да... Не съм оцелил гръбнака, бе. Нищо, ще го изядем, нали? А така. Тъй. Сега пък не мога да го изкарам. Вакуум напред. Така. Разрязах се, видя ли? Пуснах кръв. Нямам за страховка, че все другото. Сега какво се прави? Така, той бучи, го прибираме, нали? А, така. Добре. И той... От тука, нали? А, така. Се науча аз като... А, първо врата, жена ми прави така. Към мене ли или агнето? А, не се смей! Никой не идва да помага! Ей, оставиха ма сам да се мъча. Зарезил стана, не можа да оцеля. Тей, отека, нали? Али, къде му лека? Не ставам за касапен. Едно време викахме Филчо. И нас свиня заколваше, 5 лева струваше и накрая опашката му се даваше на него. Знаеш колко работа има? Дуй по-лесно, прасето голямо, 200 кила. Не мога да го оцеля, бе, дядо. Къде е то зврат, бе? Ади, бе. Ето. Аз ти казах, още 10-20 агнета и ставам фарси. Ей, мухи. Бре, има мухи, бе. Стоп ли се и веднага? От тука, нали? Да. А, така. Добре. И сега тук пак трябва да го целя, ама. Да го хакна ли с брадочките, а? Да, не, бе, с ножа, бе. Дали ще мога да го целя? Добре. Покрай гръбнака. Абе, давай, ама то не знаеш. Аз сега, щото снимаме малко. Надолу, надолу. Отгоре надолу почва по, по гръбнака ребрата. Тук трябва да е. Върни го към тебе да го виждаш. Знаете, оттам си я... Нищо не виждам, ме, човек. А, е, а, ето, ето, да. Ето къде е кисто, нали? Но там трябва гръбнака да се отдели пак. Тук ли? Да. Ема нямам такос. Какво? Деца си че. Съфърли ти трябва. После ще го правя сега. Няма добре, взема добре, да сбъркам добре, пак. Добре. Да се изложа. Колко агнета аз ще фалираме, човек? Действай на друго. Да, да действам, действам. Значи той за мене, той за жена ми и за вас като стане. Опашката. Сега се сетих. Опашката какво да я прави? А, той, значи да я отрежа. А, добре. Ще отрежа, ама много здрав кокала, бе, дядо. Не оцели на ека. Има мазнина, а? Има войчица. А, така. Е, това е. Стана работа. Ще се науча, няма проблеми. А, живота е пред мен. Там отдели ребрата сега. От бъдчето. Кои ребра, бе?
А, то няма. Тесли ли? А, да, не, не. Има ли ребра там? Не. Няма ребра на гръбнака, добре, добре, добре. После вкъщи ще го оправим, там ще ме учиш допълнително. Знаеш, аз само съм гледал, е. Казват, с гледане, ако ставало кучето, щяло да стане касап. Така ли беше, дядо? Да. А, така. Не знам касап дали ще стане от мен, ама бояджи е станало. Така. Това е. Утре палим пища. Колко часа ще палим? 2-3 най-малко. 2-3 най-малкото 3. Те всички си ги приготвил от тия тъй. Добре. А, вечерта ли ще се пече? Докато вземи за обед. А, за обед? Хубаво, да, може и за вечерта. Ще видим как ще е. Добре. Това е. Успях да покажа да направя нещо. Получи са малко аматьорско изпълнение. Тук се порязах. Казах ви, трябва да се внимава. И утре живот и здраве под насоките на моите роднини. Надявам се да се справя с това агънце. А за днес пожелавам хубав ден, весело изкарване. И вие, ако имате, направете там нещо. Агънце, кокошка, кой каквото има. И бъдете здрави. Довиждане. До утре. Чао!